Здравейте, с мен Катока Кишот сте. Обещах да направя ревю на най-новата си машинка, която прави стикери. Тази в случая е 5,1 инча, около 12-25 см. Работи с няколко вида такива картриджи, пълнители. Този случай е с лепило. Има такъв, който е с временно лепило, за да си направите хом декор, да си залепите нещо на стената и после да го отлепите. Има вариант ламинатор и вариант с магнитен гръб, който се надявам скоро да се здоби и също да ви покажа, защото всъщност една от причините да си го купа именно точно този модел, именно заради магнитния картридж. Това, за което смятам да го използваме, аз съм твърде мързелива и мразя да лепя някакви ето такива формички, особено когато са по-трудни с повече изрязани елементи. И лепилото прозира от всякъде, затова идеята ми е много проста и лесна. Слагам си го в въпросното елементче в машинката, прокарвам си го оттам. Ако е по-малко, се налага да пробутаме малко, за да излезе от другата страна. И след което си го изрязвам. Ето. Изрязвайки това, което е излязло от... Всъщност той тук си има ножче. Ето така, може директно с него да го изрежем. Ето. И сега вече си имам едно залепено стикерче, което лесно мога да залепя където искам, защото вече по него има достатъчно силно лепило, за да бъде залепено там, където искам. Ето. Толкова. Консуматива на въпросната машинка, честно казвам, е доста скъпичък. За около 5 метра ми излиза около 30 лева. Така че определено е скъпо удоволствие, но пък и много улеснява живота. Същото нещо може да правите с дантели, те да станат самозалепващи се и да си ги залепите където искате. И всякакви такива трудни залепени елементи, от които аз толкова грозно обикновено залепвам и лепилото ми прозира от всякъде. Със сигурност магнитните гръбчета биха били интересни, защото сега си представям какви неща бих направила на моите деца с тях, но като дойда ще ви ги покажа и тях. Това е всичко от мен. Катотка Кишот.